Какво аджеба си мислят по темата някои от най-актуалните звезди в България? Видео! Внимание! Всички прилики с реални лица и събития в рубриката отговарят на действителността, за разлика от мненията и тезите, изразени в нея. Те са плод на художествена измислица и не съответстват с вижданията на реалните личности. Едно време великите българи са взимали революционни решения в задимени кръчми. Не може да очакваме същия идеализъм, ако няма тютюнев дим на закрито. Ние сме бъдещето на България! Може да броим до 12 и да запомним 20 текста на поп-фолк песни, които възраждат бордия национален дух. Аз искам пак да сме на три морета, но първо да вдигнат доходите до поне 3000 лева, за да може лятото да отида и на трите да плажувам. Аз харесвам Васил Левски във Фейсбук. Следователно всичко, което мисля, е ултимативно правилно и не подлежи на съмнение. Ти как се съмняваш правотата на новите идеали на народа, бе? Извини се! Извини се! Кажи извинявай! Не ме бутай! Не ме бутай! Нека направим реалити шоу за откриването на новите Ботев и Левски. Само реалититата ще оправят клета майка България.